С течение на времето, контролът върху банковите системи в различни държави по света започва постепенно да се централизира, първо в Европа, а по-късно и в Съединените щати и други части на света. Но как е започнало всичко и какви са били причините това да се случи? Нека отново върнем лентата назад и проследим раждането на централните банки. През 1668 година в Швеция е създадена първата и най-стара централна банка в света – Риксбанк, която функционира и до днес. Нейното създаване е белязано от революционни промени в шведската финансова система с цел да се стабилизира шведската валута, стимулира икономическия растеж и да се финансират правителствените разходи. След създаването на Шведската централна банка се създава и Английската централна банка, все още известна с името Bank of England. Основана през 1694 година, тя е втората най-стара централна банка в света. Основната причина за създаването й е острата нужда от финансиране на 9-годишната война срещу Франция. Английската корона изпитвала сериозни затруднения да намира средства чрез традиционните методи, като данъци и вътрешни заеми, което е напълно нормално, тъй като кое население би се зарадвало на по-високи данъци, с които да се финансира война. Това от своя страна води до идеята за създаване на институция, която да предостави заем на държавата и да издава банкноти. Или казано по друг начин, отново народа ще плати сметката чрез инфлацията, която ще се появи след увеличаването на банкнотите в циркулация. Впоследствие, след около 100 години в Европа, били създадени и френската и германската централни банки. Докато Европа изгражда своите централни банки, Съединените щати също тръгват по този път, макар и с известно закъснение. Още от създаването си, темата за банковата система в Америка е била повод за постоянни спорове. Два цитата от този период илюстрират противопоставянето между страните. Първият е на лорд Актън, който е твърд защитник на индивидуалната свобода и е известен най-вече с наблюдението си върху опасностите от концентрираната власт. Той казва: въпросът, който е преминал през вековете и с който рано или късно ще трябва да се преборим, е народът срещу банките. А на противоположната страна е Майер Амшел Ротшилд, който казва: дайте ми контрола върху паричната маса на една държава и не ме интересува кой създава нейните закони. Това негово изказване показва, че още преди няколко века хората са знаели, че този, който контролира банковата и паричната система на една страна, ще има огромна власт. В Съединените щати първият опит за създаване на подобие на Централна банка е Банката на Северна Америка, създадена през 1781 година от гуверньор Морис, но само 2 години по-късно банката е приватизирана и престава да изпълнява функциите си. Това не е изненадващо, като се има предвид нагласите по онова време. Основателите на страната са се стремили към слаба намеса на държавата в икономиката и независимост на финансовата система. Те вярвали в децентрализираната власт, стабилната валута, обезпечена с злато или сребро. За тях всяка концентрация на финансова мощ в ръцете на малцина била сериозна заплаха за свободата на хората. Поради тези причини, през 1792 година Конгресът приема закона за монетосеченето, който дава право на Министерството на финансите да секат сребърни долари в различни номинали и количество сребро. По онова време страхът от обезценяване на валутата е толкова сериозен, че в член 19 от този закон е предвидена смъртна присъда за всеки, който умишлено подправи или обезцени националната монета. Писателят Едуард Грифин саркастично отбелязва, че ако този член от закона се прилагаше днес, щеше да заличи Сената, ръководството на Министерството на финансите и самото президентство, но този член с годините бива отменен. След неуспехът на Банката на Северна Америка, през 1791 година се създава първата банка на Съединените щати. Въпреки че изпълнява някои функции, сходни с тези на Централна банка, нейните правомощия са силно ограничени поради дълбоко вкоренените по това време противоречия относно съществуването на Централна банка. Тя получава временен мандат от 20 години, който не е подновен
след изтичането му през 1811 година. 5 години по-късно, през 1816 година, е създадена Втората банка на Съединените щати с почти същите правомощия, но и тя просъществува само 2 десетилетия преди да бъде закрита през 1836 година. Най-страстният противник срещу централните банки по това време е Томас Джеферсън. Той отправя няколко прозорливи предупреждения по отношение на централното банкиране, а именно: ако американският народ някога позволи на частните банки да контролират издаването на валутата, първо чрез инфлация, после чрез дефлация, банките и корпорациите, които ще израснат около тях, ще лишат хората от всякаква собственост, докато децата им не се събудят бездомни в земята, която бащите им завладяха. Правото да се емитират пари трябва да бъде отнето от банките и върнато на народа, на когото по право принадлежи. И още един негов цитат. Искрено вярвам, че банковите институции са по-опасни от постоянните армии, а принципът да се харчат пари, които ще бъдат платени от бъдещите поколения под формата на заеми, е просто измама в голям мащаб, насочена към бъдещето. Въпреки тези негови думи, пътят към създаването на Централна банка продължава. След като Втората банка на Съединените щати престава да функционира, страната навлиза в период, известен като ерата на свободното банкиране. Този период се характеризира както с години на просперитет, така и с години на икономически сътресения, особено когато банките са създавали повече банкноти от златните си резерви. Ако искате да научите повече за този период, може да изгледате предишното видео. След това, през 60-те години на 18 век, по време на гражданската война, правителството на САЩ изпитва остра нужда от стабилно финансиране. В отговор на това, Конгресът приема законите за националното банкиране от 1863 и 1864 година. С тях се създава нова банкова система, която въвежда национални банки, регулирани от федералното правителство, и единна валута, така наречените национални банкноти. Но изкушението да се създават нови банкноти, когато това е в твои ръце, остава и през този период. Това води до поредица от банкови кризи, като най-голямата от тях е паниката от 1907 година. В отговор на тази нестабилност, през 1913 година Конгресът на САЩ създава системата на Федералния резерв, която включва 12 регионални банки в цялата страна. Най-интересното нещо е, че създаването му се случва при голяма потайност и далеч от очите на обществеността, но това ще бъде тема, която ще разгледаме подробно в специално видео, посветено на Федералния резерв. Има някои основни причини, които са довели до създаването на централните банки. Създаването им е продиктувано от нуждата да се овладее нестабилността на банките, което често водело до финансови кризи и инфлация. Правителствата също търсили по-надежни начини за финансиране, особено по време на войни и големи държавни разходи. Развива се разбирането, че централизираното управление на паричната система може да улесни търговията и да насърчи икономическия растеж. Централните банки започват да играят роля в регулирането на лихвите и кредитирането. В много случаи те се създават и като израз на национален суверенитет и финансова независимост. Те също изземват функцията по съхранение и управление на златните резерви на държавата. Общо взето, централните банки, заедно с природата, са тези, които контролират парите в тази система. От всичко казано до тук може да кажем, че централното банкиране има както своите привърженици, така и своите критици. Поддръжниците вярват, че Централната банка играе ключова роля в стабилизирането на икономиката чрез контрол върху инфлацията и управлението на кризи. От другата страна, критиците твърдят, че именно тези банки създават изкуствени цикли на икономически подеми и сривове, обезценявайки валутите чрез прекомерно парично предлагане. В крайна сметка, въпросът остава отворен. Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да гледате. Щом сте стигнали до тук, значи наистина цените знанието, малко хора го правят. Ако съдържанието е било полезно и интересно за вас,
Не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да го споделите с приятели, защото това са теми, които не се учат в училище, но е добре всеки да знае. До нови срещи!